кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В празнична атмосфера и с много детски усмивки, джуджета и снежинки с нощи бяха запалени светлините на коледната елха в Петрич. С прекрасен спектакъл се изявиха възпитаниците на Народно читалище Братя Милатинови и на Общински детски комплекс, които с танците и песните си ни пренесоха в цветовете и музикалното звучене на Коледа. Кметът на общината Димитър Бръчков поздрави децата, които най-нетърпеливо очакваха коледните светлини на градски площад Евтим Евтимов. Днес ни събира едно вълшебство. Всички ние заедно на площада. Грейването на светлините на коледното дърво, което е предшественик на рождествените празници. Най-сплотените, най-споделените, най-личните празници. И именно най-малките ги очакват с най-голямо нетърпение. Именно те са носителите на топлината. Те са носителите на усмивките и оптимизма за всички нас, за нашето бъдеще. Искам да изкажа огромна си благодарност към талантливите деца на ОДК и на читалище Братя Миладинови и към тяхните ръководители. Защото въпреки трудната обстановка, въпреки пандемията, те се справиха и ни зарадваха тази вечер. Със специален поздрав за децата на община Петрич от далечна Лапландия се включи и дядо Коледа, който обеща, че ще посети всеки дом и ще зарадва малчуганите с очаквани подаръци, защото всички са написали и пуснали своите писма. Написахте ли си писмата? Защото аз дойда, бъдете живи и здрави. Чакам ви много подаръци за Коледа. С отброяване в обратен ред бяха пуснати светлините на внушителната коледна елха в центъра на Петрич, след което празнични илюминации озариха небето над града. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, аплодисменти! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.